Моят живот започна на 15 септември 1975 година. На дядо му викат Пайдан. Дюшиш! Ach so, ядат. Кои са тези? Майка ти и баща ти. Не ги помня. Ставай или ще те изкарам! Барабарство! Ясно ти промяна, момче! Кои са те? И кой съм аз? Това за какво ли? С него ще пътуваме. Какви лекарства? За дишането на мозъка. Сега с това ще ти диша мозъка. Няма нужда. Има лош играч.